Има ли начин по естествен път да увеличим синтеза на протеин? Мисля, тренировката. Тренировка. Смисъл, да. Това е. Или, че, или, той иска, или той иска да увеличи над това. Ако е над това. Ами, аз не е уточнено, но все пак, за да кажем. В някаква степен да отговорим на двата въпроса. По принцип, протеинът си тест най-висок в веднага след тренировка. Но това не означава, че трябва да ядем пак още от душа вече дори, да дори да пиете някакъв супер бърз протеин, трябва поне 40 минути да минат преди той да... А пък и ако си ял преди това имаш аминокиселини в кръвната плазма, Николай е говорил за това в... Следващото видео. Да, ще го качим. Иначе, по принцип, има данни, че омега-3 има потенциационен ефект в мускулно-протеинови синтез. Тоест, ако... Пийте омега-3? Не, или по принцип, хората, които приемат продължение на месеци става въпрос, защото за да има някакъв ефект омега-3-то, трябва да имат някакви месеци. Това не е някаква добавка, която пиеш и да, да си супер. Да. Те са чрез продължителен прием, се забелязва потенциационен ефект в мускулно-протеинови синтез. Но това е много малко проучвания и са неща, които съм чувал, не съм гледал, не съм чел достатъчно по темата, просто трябва да се разговаря. Просто го вметваме сега, се, като потенциално го, нещо. Вметвам го, ще трябва да се върна, защото е доста интересно. На мене прасеца не ми върви. Бах ти гадния ген, предложете нещо, бедрата ми вървят, ама прасеца не иска. И това е коментар под клип, изоставащи мускулни групи и как да ги подобрим. Смисъл, самия клип е на тая тема, и брат. Импланти в пръстите. Или... Диана Бол. Примерно. И аз, нали, казвам, че това е, нали, клипа и той някакви упражнения като цяло или няма нищо специално. Ами има. Има на мен от Хенсълман с метода Калп Джъмпс, който е. Да, ай просто трябва да разгледа анатомията на самия прасец. Джеф Нипърт имаше едно клип скоро да, за да, но, прасец. Но, ви се огледате на Джеф Нипърт клипа, той там обяснявам в интерес на истината, но да. Ако мога да синтезирам всичко в едно, за да не ви затормозявам сега, просто всъщност пръстите са два мускула, гастрокс и солеус. И съответно единия тренирате, когато сте изправени, т.е. и двата ги тренирате в изправено стояние, за да изолирате... Как беше вътрешния? Солеусите, мисля, че. За да изолирате солеусите, трябва се да ги работи, трябва да се отседна около коляно и цак. Да. Така. Супер клип. Мерси. Та е, мерси за... Трябва да кажеш. Мерси. Да. Точно това се нуждае в този момент. То това не е въпрос, но радваме се, че сме ти помогнали. Така... Много полезен клип стан, но ако можеш да ми кажеш тогава, освен кардио, какво трябва да се прави и как? Знам, че имаше такъв клип, но забравих къде е той, че ще съм ти благодарен, ако ми кажеш тук. Ако искаш да отслабваш, защото не си задал точно какво искаш да правиш, ама предполагам, щом правиш кардио, искаш да отслабваш. Просто влез калориен дефицит. Смисъл, дали ще сгориш 200 калории от кардио или просто няма да ги приемеш тези 200 калории, разлика почти няма, освен че изгубиш 20 минути в кардио. Съответно, можеш да правиш и кардио, ако ти харесва. Това да, е въпрос на личен избор. И примерно, ако си човек, който обича да яде и иска да има по-висок калориен прием с 500-600 калории, ми прави кардио за 500-600 калории и яш 500-600 калории отгоре. Но аз лично не бих правил кардио, защото значи обичам да ям, но повече мраз да правя кардио. И аз съм така. Всъщност не мраз чак толкова много, просто нямам време. Не, аз много мраза човек. Аз, значи Лидъл е на една минута, не, минута и половина пеша от нас, аз ходя с колата. Да, предпочитам да горя газ, но не и калории. Това за какво съм го ял, да го изгоря ли после? Трябва да изграждам. Колко килограма си в момента с тази физика, Стан? 71 килограма. След малко, не след малко, ма ще ви постна снимка, като направя фотосесията след няколко дни. Така, то може първо да направя фотосесията, но не тези снимки се забавят, така че. Да. Така, какво мислиш за взимането на креатин в период на чистене? Аз в принцип съм отговорил вече на този въпрос, нали, писменно, но все пак ще отговоря, че взимайте. Смисъл... Няма проблем. Ерик Хелмс е на креатин от 2004 година, сега сме 2016. Има някакво състезание през това време. Да, така че... В смисъл, задържането на вода на е... че нямаме без това много време. Имаме 12 минути. На те, които си отговорил, да не ги такова. Окей,
Много полезно видео, както всички останали ваши видеа. Преди да попадна на този канал, не ядях сладко с месеци и сънувах само понички. В статията пише, че секса подобрява съня, но ако нямаме възможност и време, мастурбацията може ли да замести половия контакт? Според те, може ли човек? Не може да го замести напълно, но ако това те кара да... В смисъл, че самата идея на секса, че просто... Биш много... една тапанарка и ляй да спиш. Че просто много, много те отпуска и съответно не си стресиран и така нататък. Вече си... легнеш. Да, си отпуснат и си предразположен да спиш. При жените е обратното. Те стават и почват да готвят и да чистят къщата. Не съм сигурен, но както и да е. Въпрос е, всичко, което ще накара да се отпуснеш при лягане, ще ти помогне. Масаж. Масаж е супер. С хепи енд. И фоум ролер. Предпочитам масаж с хепи енд. Така. Направи клип за това какъв обем тренировки е нужен за покачване на мускулна маса и за сваляне на килограми. И ако можеш да дадеш съвет как да изчислим нужния обем на трениране спрямо целите ни. Аз лично имам дни, в които на края на тренировката чувствам, че имам още сила и се питам трябваше ли още малко да тренирам, и обратното, имам дни, в които се чувствам изморен още по средата на тренировката. Аз имам дни, в които правя един и същи обем. И това не заради обема. Смисъл, имам лоши дни, имам и хубави дни. Това е. Да, като не си се наспал, например. Да, като цяло, същия обем. Като цяло, да изчислиш обема е доста много сложно. Много трудно. Ако искаш цялостния обем, защото трябва да. Особено ако искаш да го изолираш на спрямо мускулна група, защото. Защото трябва да вземеш предвид, че прено бицеп се влиза в набиранията. Трицеп се влиза в някаква степен, обаче само в някаква степен в лежанката и така нататък. Ако говориш за цялостния обем от упражненията, просто умножаваш килограми по серии, по повторения и стигаш до цялостния обем, но това... По-сложно, това е за цял един клип, защото може да даде някакви гайдлайнс. Това е за книга, сигурно, в смисъл, да, не е... Но не може да се отговори точно. То дори може да следваш някакви насоки определени, да, по-скоро и да изпробваш. Да видиш дали ще е окей. Общо взето правилото е такова. Ако напредваш, ставаш по-силен, чувстваш се добре, обемът ти е точен. Ако в някакъв момент спреш да напредваш или има регрес, или опитай с повече обем, или ако настане намали обема, защото ти идва в повече. Ерик Хелмс беше направен клип по въпроса и беше казал: стигаш за 100. Задаваш си въпроса: възстановявам ли се? Ако е да, увеличаваш обема. Стигаш за 100. Възстановявам ли се? Ако отговорът е не, намаляваш обема. Въпрос, че чакаш резултати. Да, дали се възстановил много субективно. Да. Мисля, че много хора не могат да преценят дали се възстановили или не. Но като цяло, ако не ставаш по-силен всяка седмица, буквално, значи не се възстановяваш достатъчно добре. Или обемът ти е малко. Или обемът ти е прекалено много и не можеш да се възстановиш от него. Така, поздравления за клипа. Така, мерси. Какво ти е мнението за вмъкване? Са ли намерили с чатиш от тапанар? Е, нищо бе. Стига се. Иначе, какво ти е мнението за... Това ще го изрежа спокойно. Иначе, какво ти е мнението за... Чакай сега. Иначе, какво ти е мнението за вмъкване на чит репс за определени упражнения, на които си ударил плато? Основно за мечка, гребане... Трябва да правим чит репс. Според мен, аз лично не искам да правя чийт репс и не мисля, че помагат. В смисъл, това е като форсирани повторения и вече, примерно за бицепса, много обичам да давам това за бицепса, човек, някакъв пример. Не знам дали обаче се виждам с тая... Чакай да се съблека. Значи, правите бицепс и... Го превръщате в упражнение за глутеус. Правите примерно, нали, правилното изпълнение, ето това. Так, бицепса участва, в смисъл не е нужда да дигате догоре, за да активирате максимално бицепса. Това е напълно достатъчно. И вече стигате един, нали, застой. В смисъл не може да дигнете повече. Примерно стигате 5 повторения, почвате да правите ето това. Дигате, ето така. Това упражнение за бицепс ли е? Рамо. Да, не е за бицепс. Някакъв степен, да. И почвате това. Так? Так, първо, че тук вече нямате... В случая, ползвате гравитацията за съпротивление, защото дъмбело е гравитацията. Когато сте тук, ако искате да се съпротивлява срещу нещо, то трябва гравитацията да идва от среща.
Така че тук вече не правите бицепс. Са тук държите по-скоро на рамо и да не участвате бицепса, но идеята ми е, че ето това е упражнение за бицепс и не е нужда да правиш това, защото ако правиш това, ти не прогресираш на ей това. Да. Така че според мен чийт трепс не ви помагат. Аз съм малко по склонен да правя понякога, но паралелно не мисля, че това по някакъв начин помага за да се преодолее някакво плато. Даже със сигурност не е това. И аз правя понякога читвам. Понякога, но става просто съвсем леко. Много е рядко леко, и то рядко. По-скоро прегарям, смисъл форсирам се по един начин и ако имам няколко дни подред, които само читвам, приема набирането, цигам откъс, читвам ритъм. Е, там е ужас. И не е окей. По-скоро за... Писал на всяки изолирани упражнения. Да, писал, да читваш примерно на клека, не, на тяга, не. Там даже не трябва да стигаш до откъс, според мен. Да. А пък камо ли да почнеш да правиш чит? Мисля, да читваш примерно за трицепс, нали малко така, по-приемливо. Обаче да почнеш да читваш на тяга, т.е. то там някакво читаш, след да си скривиш гърба, нали? Да, това е много лош чит. Да, така че по-скоро не. Я дай най-нагоре. Имаш един. Най-нагоре. Да, имаш един въпрос под последното видео мод, който не го отговорихме. За. Чай спра да поставя на търси. Имаме 5 минути обаче. Да. Добър въпрос, който искаме да отговорим е. Някой беше казал, че отделно също ми е интересно, каза, че колкото повече напредваш, толкова повече работен обем трябва да правиш, но доколкото знам в твоите тренировки гледаш да прогресираш основно на сила. Ами брой серии, това е най-лесният ефективен начин да увеличиш обема веднага. Та чуя се защо този компонент липсва от програмата ти. Това беше въпрос, който е адресиран към мен и всъщност обема е серии по повторения по тежест, а не само серии по повторения. Съответно аз ако прогресирам на сила на всяко едно упражнение, да кажем за всички 20 серии, които съм правил за крака, в дадена седмица, аз съм качил с 5 кила за 10 повторения, ами аз съм качил обема с колко? С 1000, с 1 тон примерно, не знам. Не мога да го сметна. В смисъл 20 по 5, 100 по 10, 1 да, тон точно. Да, така влечаваш обема на следващия въпрос, защо не го правиш чрез серии, тъй като това е най-лесният начин. Защото ако всеки път добавяш супер много серии и стигнеш до момента, в който правиш 40 серии, смисъл, че повече обем не означава на всяка цена повече обем. Става въпрос обем, от който можеш да се възстановиш. Това е, всъщност това е прогресивно претоварване чрез обем, за сила ли или както искаш го наречи. Когато ставаш по-силен, автоматично увеличаваш обема. Въпросът е дали можеш да се възстановиш този обем. А когато става въпрос за серии, това най-вероятно може да се приложи в някаква степен, която просто станеш много по-напреднал. Ако почнеш от ниво на средно напреднал, стигнеш до някакво наистина ниво, в което вече ти трябва доста по-голям обем, който със силово претоварване много трудно ще случи. В смисъл, че в един момент, когато стигнеш лежанка на примерно 130 кг и генетичният ти потенциал е да правиш с 150, но по-трудно ще можеш да увеличаваш обема с повече с силов прогрес, тогава може би трябва да се работиш по-нисък интензитет, т.е. по-нисък процент от максимума за повече серии. Защото всъщност трябва да има някакъв баланс между интензитет, между обем, общото между всички параметри на тренировъчната програма. Обема, това е не линейно само направо нагоре. То е по-скоро вълнообразен. Защото имате повече обем, по-малко обем, повече обем, по-малко обем и постепенно. Да, обема се увеличава, но това означава, че постоянно трябва да сте нагоре. И да трябва да се мисли в период на ден за ден или седмица за седмица, по-скоро обема, работата, която е извършена с определен интензитет от максимум в рамките на един месец. Мисля, че адаптации ще има дори ако работиш с много ниска тежест. Примерно знам, че една серия с 30% от макса до абсолютен отказ вече стимулира достатъчно мускулно-протеинов синтез. Да. Това не означава, че трябва да тренираш всеки път само с по една серия. Знаем и, че put for restriction, примерно не увеличаваш силата, обема в някаква степен, но е много по-малко, отколкото ако прогресираш силово. Защото за един месец можеш да качиш примерно от blood flow restriction клек с 40 кг на примерно 50 кг, докато ако си начинаещ, и в това случай говоря за начинаещ, можеш да прогресираш примерно 80 на 100 кг за повторение и така нататък.
Ами, има още доста въпроси, но гледам, че ни остават по-малко. Един час вече отговаряме. Така че мисля да спрем тук. Да, има много въпроси, човек. Просто някъде да отговорим на всички това. Ами спираме на тук. Така че отново като се съберем, това ще след няколко дни, ще отговорим на още... Искаш да отговорим на това? Ако качвам 4000 калории, 50% въглехидрат, 20% протеин и 30% мазни, добре ли е? Не знам. Много добър отговор. Между 20% от 4000 калории, това адски много протеин, бе, брат. Да. Ти знаеш колко е това? Чай да видим колко е това. Май е доста 4000, по-0,2, не така? Да, 800, 200 грама протеин. Да, 200 грама протеин. Да, свършва времето, така че надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и такива неща. Бе всичко най-яко за нас, разбирате ли, до скоро. Това ще трябва да го сложиш на 4 клипа, сигурно. По-такова. По-такова. Чао. Много добре стана.